etwa ist, wir kommen hierher, um der Region zu helfen, weil sie nicht selbst in der Lage ist, Projekte zu entwickeln, sondern wir sind hier, um mit Partnern auf Augenhöhe über Zukunftsstrategien, über zukünftige Projekte zu sprechen. Първо искам да кажа, че ние не идваме тук в региона, за да даваме акъл и да получаваме своите партньори. Ние сме тук, защото искаме да разговаряме с тях за бъдещи проекти, които можем да реализираме заедно въз основа на нашия опит. Wir haben im Freistaat Sachsen auch zwei Braunkohlegebiete, wo die Kohleverstromung, also die Produktion von Elektroenergie aus Kohle bis zum Jahr 2038 auslaufen wird. Ние също имаме на територията на провинция Саксония два района, които са миннодобивни, където ще продължи да се добиват въглища и които ще се използват за производството на електроенергия до 2038 година. Dafür gibt es dankenswerterweise eine große Unterstützung von der Bundesregierung für diesen Wandel. Като за структурните промени, засягащи тези региони, имаме, слава на Бога, доста сериозна подкрепа финансово от страна на федералното правителство. 38, да. Aber mein Ansatz ist ein anderer. Wir müssen zuerst wissen, wo sind denn unsere Stärken, wo sind unsere Potenziale in der Region, die wir weiterentwickeln können und mit neuen Themen ergänzen, um die Zukunft dieser Region zu sichern. Нашият подход е следният. Ние търсим, първо анализираме потенциала на нашия регион, на тези места, в които се извършва добива, за да видим къде можем да развием този потенциал, в каква посока да преструктурираме икономиката, така че да има бъдеще, което да задържи както хората, така и да им даде една перспектива и да го направи по-привлекателно за тях. Also nicht einfach, lieber Staat, liebe Europäische Union, gib uns Geld, dann wird es schon werden. Wir müssen schon ganz konkret wissen, welche Projekte und welche Ziele wir damit erreichen wollen. Тоест, да си определим приоритетите, да си определим целите за конкретни проекти, какво искаме да реализираме, как искаме да го реализираме, а не да вземем парите и тогава да мислим какво ще правим. Und da treffen wir hier auf eine Universität, die Trakia Universität in Stara Zagora, die dort schon sehr konkret auch eigene Strategien entwickelt. Professor Jakob ist jemand, der diese Prozesse vom Ende her denkt, was wollen wir erreichen und was müssen wir da um diese Ziele erreichen tun. И тук в Стара Загора, в лицето на господин ректора Ярков и университета Тракийски, в който се намираме в момента, имаме един такъв мислещ партньор, който е ориентиран към бъдещето, който създава стратегии и концепции за развитието на този регион, поставяйки си точно определени цели. Was können wir mit neuen Wegen in der Landwirtschaft tun? Wo sind die Industriezweige, die wir weiterentwickeln können und auch auf die neuen Herausforderungen vorbereiten können? Wie können wir die Digitalisierung in diese Prozesse hineinbringen und vieles mehr? Diese Fragen müssen wir beantworten und diesen Fragen stellt sich die Universität hier sehr, sehr intensiv. Тук университетът се занимава с много сериозни актуални теми, свързани с преструктурирането, модернизирането, дигитализацията на селското стопанство, на процесите, които тук са характерни и важни за региона, за да се види какви могат да бъдат пътищата за една положителна структурна промяна. Und dann hat Bulgarien das riesengroße Glück, das muss ich wirklich so sagen, eine EU-Kommissarin zu haben, die genau in diesen Strategien denkt, also vom Ende her die Prozesse, also den Blick vom Ende her der Prozesse zu setzen und dann zu entscheiden, wie kommen wir auf den Weg dahin. И в случая наистина мога да кажа и да поздравя България, че има страшен късмет, че има такъв комисар в лицето на госпожа Габриел, която е по същия, действа по същия начин. Тя си поставя цел и след това се гледа назад от тази цел, да видим какво трябва да направим ние стъпка по стъпка, за да постигнем тази цел. Ich bin da, gebe ich zu, wirklich begeistert von dem, was ich über die Strategien der Maria Gabriel gelesen habe und heute noch mal gehört habe. Мога да ви кажа, че съм изключително впечатлен от това, което до сега следя като дейност на госпожа Габриел и това, което чух днес за нейните бъдещи инициативи. Denn es genau das, was ich versuche in Sachsen seit Jahren auf,
von der Herangehensweise her umzusetzen, also die Wissenschaft mit der Wirtschaft enger zu verknüpfen, mit der Verwaltung, mit den Dienstleistungsbereichen enger zu verknüpfen, um dann gemeinsam einen Mehrwert entstehen zu lassen und die Region zu entwickeln. Тя прави точно това, което аз от години се опитвам да направя в Саксония, именно да съберя академичната общност, университетите, заедно с представители на бизнеса и администрацията, за да видим всеки какъв принос може да даде, за да го направим този район по-интересен, по-привлекателен и ориентиран към бъдещето, който ще даде повече добавена стойност за хората. Ние го наричаме това регионално развитие, базирано на иновации. Смятам, че каквото и решение да бъде взето, повече от всякога има нужда това решение да бъде изработено заедно с гражданите, с бизнеса, с науката, хората, които могат да дадат, да откроят малкото теми, които ще донесат добавена стойност и ще позволят работните места да бъдат запазени. С какво преди всичко са свързани тези страхове? Те са свързани с запазване на работните места и с стимул за развитие на града и на региона. Това минава през науката, образованието и иновациите. И мисля, че тук има наистина и от една страна европейска подкрепа. Напомням, професор Ярков, ние казахте, че инвестицията в наука и иновации, научна дейност в Стара Загора се е увеличила с 40% за последните 5 години. Това е една прекрасна база, но оттам нататък, да, много повече инвестиция с компаниите, с малките и средните предприятия и стартъпите. В Стара Загора има невероятен потенциал за IT сектора. Мисля, че тук заедно с университета могат днес поне да бъдат откроени две теми. Говорим си за водород. Това е бъдеще. Напомням, че партньорството за водорода е в рамките на програма Хоризонт Европа. Аз много рано, а много скоро се надявам Тракийския университет да стане един от партньорите, защото това е посоката, в която вървим. Германия е нашия съюзник. Да, вие ясно знаете, че и за водорода предизвикателствата са три. Какво правим с инвестиции за инфраструктура, как ще бъде осигурен транспорта, каква ще бъде крайната цена за потребителя. Нашата сила и силата на Стара Загора и региона е да бъде една от така наречените долини на водорода. Всички сме ясни, че ние няма да бъдем Силициева и Силиконова долина. Нашия подход е различен, може да се инвестира в регионално. Втората тема беше биоикономиката. Напомням, че клъстър биоикономика и земеделие в рамките на програма Хоризонт Европа е с бюджет от 9 милиарда евро. Ето още едно взаимодействие с образованието, с университетите, с науката и с регионите, да се потърси и тази перспектива още повече, че тук вече има добри примери, които мисля, че днес включително впечатлиха и германските ни партньори. Ето, това са елементи, които трябва да бъдат част от този процес, който вече да позволи с ясен хоризонт да се очертае решението. Това е моята позиция и мисля, че това е посоката, в която трябва да се върви. И Стара Загора наистина има шанса, че има такъв университет като Тракийския университет с много висок рейтинг, много висока репутация в България, в чужбина, с много високо ниво на експертиза в неговата мултидисциплинарност и е готов с целия си потенциал, с над 650 научни работници и над 10 000 студенти, които ще подготви и ще обучи за тази трансформация през следващите 20, 30, 50 години, така че Стара Загора да продължи да бъде един от водещите райони икономически в България.